Понякога съдбата ни изправя пред изпитания, с които трудно може да се справим сами. Битката с онкохематологичните заболявания е дълга и тежка. Познаваме болката и страха на малките пациенти и на техните близки. Първият на Балканите напълно безплатен възстановителен център за деца с онкохематологични заболявания Свети Стилян Детепазител е опората, от която имате нужда. Тук ще намерите психологическа подкрепа, рекреационна и арт-терапия, ще се разхождаме в природата и ще се забавляваме, за да върнем заедно усмивките, надеждата и вярата в живота. Свържете се с нас на телефон 089 448 7293.